Здравейте! От екипа на VMSNet ще ви представя телефона E9000, последната обновена реплика на най-новият модел iPhone 4G с оригинални части от iPhone. Телефонът е с най-новата софтуерна версия, с две камери и светкавица, с нови функции, екстри и разбира се меню на български език. Окомплектовката на телефона включва две батерии, USB кабел, слушалки, писалка, зарядно, както и опътване. Сега ще включим телефона. Поставяме двете SIM карти. Поставяме и капака. Включваме телефона. Телефонът е чисто нов, работи с всички оператори и с две SIM карти, активни едновременно. Изработен с невероятно качество, този GSM телефон работи не само с две SIM карти, но има безброй функции от най-ново поколение. Имаме възможност да аранжираме иконите от всички страници на менюто, включително да разширяваме или намаляваме броя на страниците. Става по този начин, когато задържим пръст върху иконата, тя започва да се движи и можем да я преместим . Увеличихме броя на страниците. Телефонът има две камери, като може да се използва и за уеб камера. Сега ще снимаме и можем да разгледаме снимките, които сме направили. С едно преплъзване по дисплея можем да сменим следваща. От тук можем да обърнем снимката. Телефонът има вграден FM радиоприемник. Можем да го ползваме от тук, от бързият достъп. За целта е нужно да сложим слушалките, които изпълняват ролята на антена. Можем да послушаме и музика от нашия плеер. При едно разклащане се сменя следващата песен. Нека да погледаме и малко видео от плеера на телефона.
Благодарение на вградения ултрабърз Wi-Fi модем, може да сърфирате свободно в мрежата. Има инсталирани Opera Mini, Google Maps, Facebook, IceQ, MSN и други. За да можем ефективно да използваме безжичният интернет, трябва да направим настройки на телефона, като часовата зона, час и дата. Ще зададем часът и датата. Градът трябва да е винаги на София. Зададохме часът, годината, датата. Сега трябва да направим настройки на безжичният интернет. Ако той е заключен, трябва да се въведе паролата. Търсим безжична мрежа. Открита е. Сега ще се свържем с нея. Изчакваме да се свържим с безжичната мрежа. Когато сме направили всички тези настройки, вече можем да влезем в браузъра на телефона Opera Mini. И можем да намерим интернет адрес. Сега ще изчакваме телефона да се свърже. Аз ще вляза в АБВ, за да проверя електронният имейл. Вече сме в АБВ поща. От тук увеличаваме, като можем да ползваме и мобилната версия. Ето, тук въвеждам потребителско име, парола и можем да проверим електронната ни поща. Както казах, телефонът има и Facebook. Този мобилен телефон притежава функции, с които не може да си похвали всеки телефон. Използвайки менюто на български език, можете лесно, бързо и удобно да боравите със своя телефон. Най-близкото до оригиналния iPhone 4 копие, със същия както на оригиналния iPhone 3,5 инча дисплей. Не пропускайте възможността да го притежавате и да направите един страхотен подарък на себе си или на близък човек. Телефонът се предлага в два цвята – черен и бял. Нашият сайт www.vems.net
можете да откриете този и още много нови мобилни телефони и аксесуари. Посетете ни www.vemis.net. Очакваме ви!